Това е среща за титла за шампион на България между Янко Янев, нинджата от Warriors по море, срещу Величко Ботев от София, който е шампион по бойно самбо в по-горната категория 75 кг. Янко Янев има от 5 мача 5 победи. Това е една от най-очакваните срещи. Добро му беше на Янко. Величко Ботев е доста здрав противник. Много е силен. Вижте добро влизане на Величко. Добра работа на Янко, добър контрол на земята. Добра защита на Величко. Добри удари. Някои, които чисто попаднаха в главата на Янко. Много здрав противник е Величко. Само на 20 години. Добър контрол на Янко на земята. Опит за триъгълник и ключ на ръката. Перфектно изпълнение на ключ на ръката, при което Величко Ботев се предаде. И така, шампионът на България до 70 кг се казва Янко Янев. От Warriors по море. Наградата ще връчи президента на Българската федерация ММА, господин Любен Джубрилов. Виждаме, че във ъгъла на Величко Ботев е световният европейски шампион по бойно самбо Росен Димитров с неговия брат Румен Димитров. Те също са едни от най-добрите ММА бойци в България. Виждаме награждаването. Президента на федерацията, Българска федерация по ММА Любомир Джубрилов ще награди победителя. Аплодисменти за Величко Ботев. Моля Величко Ботев на ринга. Нека аплодираме и двамата състезатели. Виждаме Янко. Представена състезателя от София и победа за Янко Янко. Който леко му е подето окото от аплодисменти за Величко Ботев. Атаките на Величко. Доброто влизане на Величко. Ето го и шампиона на България. Ето го и шампиона. Ето го шампиона. Янко Янев, нинджата. Аплодисменти и за президента на Българската федерация по ММА, господин Любен Джубрилов. Ето перфектният ключ, с който Величко Ботев се предаде. Уважаеми гости, Ивайло Мърлимов.